Как е възможно на площ 1000 пъти по-малка от София да са се сражавали Херкулес, Рамбо, Чък Норис и още десетки холивудски герои? Не, това не е портал към друга вселена. Това е едно от най-интересните места в България – Нубояна Филм Студиос. Място, където фантазията се превръща в реалност, а реалността в кино. Киноцентър Бояна е снимачната площадка за холивудски продукции и едни от най-известните филми в света. Всичко започва през 1962 година. Тогава е създаден Националният филмов център, по-известен като Киноцентър Бояна. Разположен в подножието на Витоша, той бързо се превръща в сърцето на българската киноиндустрия. В продължение на десетилетия тук са създадени близо 600 игрални филма. Само през 80-те години студиото произвежда около 25 игрални филма годишно, десетки телевизионни продукции и стотици анимационни и късометражни филми. По това време над 2000 специалисти работят в българската филмова индустрия. Това е истинската златна ера на българското кино. След промените през 90-те години обаче настъпват трудни времена. Финансирането намалява, а бъдещето на студиото изглежда несигурно. Но вместо да затвори врати, Киноцентър Бояна намира нов път. Студиото започва да предоставя услуги на международни продукции и точно това решение се оказва спасително. Тук започват да снимат световно известни режисьори, като Бернардо Бертолучи, Емир Кустурица и много други. България постепенно се появява на картата на световното кино. През 2007 година студиото е приватизирано и се поставя началото на Нубояна Филм Студиос. Днес то е собственост на холивудските продуцентски компании New Image и Millennium Films. Именно тук са снимани сцени за десетки международни продукции с участието на звезди като Силвестър Сталон, Джейсън Стейтъм, Антонио Бандерас, Долф Лундгрен и много други. Когато гледате екшън филм и видите древен град, средновековна крепост или военна база, има голям шанс всичко това да е било построено именно тук, в Бояна. Най-впечатляващото е, че това не е музей, не е увеселителен парк. Това е напълно функциониращо филмово студио. Зад всяка улица, зад всяка фасада и зад всяка врата може да се крие снимачна площадка. Тук декорите не са просто атракция за туристи. Те са част от истинския процес на създаване на кино. От първия ред на сценария до последния кадър на екрана. Докато се разхождаш, буквално стъпваш по местата, където са снимани сцени от филми, гледани от милиони зрители по света. Малко хора осъзнават, че България е сред предпочитаните дестинации за филмови продукции в Европа. Причините са много. Разнообразната природа, добрите специалисти, модерната техника и огромните снимачни комплекси. След всичко това възниква един въпрос. Защо толкова малко българи знаят колко важна роля играе Киноцентър Бояна във филмовия свят? Ако видеото ти е било интересно, харесай го и се абонирай за още любопитни истории, скрити места и невероятни факти от България и света.